Мога да дигнеш. По-лесно да завис. Чакай, тук има хляба шайби. Той тук се държи. Тук има 3-4 шайби. Сама като скош. Разчекот, разчекот. Ето. И ние само за работа внимание, защото има и тук операции. Ще бе тук госте. Комо е тук голямо. Къде слази? Комо е много събра. Не. От дърви. Там държи стоп. Я от другата страна тук има една лайсна. Ай тук. Да, то и той го държи, бана. Ето си. Тук виж. Хубаво, че тая отвърка човек. Минаш на ръка, бах ти развиването пада. Дългия бол се убиеш. Още ще я го развиваш. Кода дърпал. Ето да. Ето ли? Ого. Но то тук даже е щупено. То така е чупел, да. Не го развъртай, оставя. Да, даже не го развъртай. Се лепи. Значи един съвет към абсолютно всички дет гледат. Никога не си купувайте Джилери. италиански мръсти. Такива бевърлита, мевърлита. Его. Но той и тук горе се държи. Ти не мога да объркнат с това. Къде? Дай ли търча с това? Ти много има. Не може да го варя там. Мък чупеш тура. Малко. Нима. Що рал, вика? И тръгна. Бевърлита, мевърлита. Това ако му им го сглоби, не знам. Аз го сглобя, майка му ще ги баваме и ето и род. Ще го разглобя, ще го сглобяваме. Явно е като куче. Тук горе, бана. И там ли? Чакай, то тук е защипано само. Да. Ей, Тъй, тъй, тъй. Тъй, тъй, тъй. Италианско куче да е, италианско куче да е, баче, ела снимай, моля. Чакай, едно. Ела, видиш така керидж виждал сега, гледай. Гледай, бе, бато италианско куче да е, гледай, гледай. Ей, ти италянец с винобувки, нищо друго не му я прави. Иначе пък виж къде му помпата, виж като на колите резервуарите. Дай такова. Кой дам? Кажи кой дам. Дай ми на братва да го насичава, да го насичи. Само такова, виж. Какво съм? Тук ушички. Ай си кърва. То спишам мотор. Ушички има, виж. Смдеща стърка, такова на среща има две болми. Сега ти ги дам на пишнец. Даже и повече. Отверка няма ли горе? Мърда, дай на кръстата, аз я фърлях някъде. Аз по страната ги развърна. 300 и е. И е. Инжекционен електроникъл инжекция. Нещо такова ще. Да. Ай си. Тирти, ба майката. това е заварено. Да. Ба, ти италианско куче. Електрична играл там. Пръска е хубаво, напълни го да е, напълни го набро. Тръгнеш. Тук е мощно. Да, дедето хубаво. Там няма още. И ще се очудя. Тук се ванем, половината вълчета са учат. Сигурно. Мисля, че ги турят. Мога да се смиши опашто, мога да правя. Не, ай то скоро не излъм тъптам. Ай то, гледай, виж какво става. Майко.
Баче, снимаш. Мазньоч. Мазньоч. Гледай коста. Снимай тук сме. Виж, това тампон. Било. Било тампон. Ето тук ваня още 4 бурмака. Направо ги фърля, няма ги. Добре, но тук добре. То скоро няма го маха, да? Не, трябва да сама. Трябва. За свещена. Свищи, мищи. Значи трябва от другата страна го махам. Трябва и ти да махам. Чакай. Джилера. Ето. Хубаво е, ама да я гледаш. А? Неща да ги виждам. Не да ги гледам. Значи, Ваня, аз се сещам рата, че Мишо спойлер няма да има мотор. Това ми да снимка. Да му остане само снимката. Добре, къде ти ли търча с тази? Като даче тук майко. Ето го циклопа. Пияджо, оригинал ще купиш тук. 4 човека го разглобя. Оригинал. Шеба излезе с боята. И те са прави марта. С нови гуми, иначе. Натиснах много като прасе. Това имаш ли друг избор? Ти ще излизаш. Какво развърташ? Немам. Мам, добре. Ела с майко ми съд мръски. Снимай ги. Ей, майко! Там коста. Филтъра. Ай, майко! Филтъра. Никой не измина. Не. Мишо, сменяй ги тия филтри, майка му да е. Ала. Моля такова нещо. Кой да ги сменя, той виж, той ще трябва да Трябва да разгуби разгуби мотора. целият мотор. Лекотява ми го, какво? Цяло трябва да се извадите. Аз за чиста развъртам. Футбол. Туер. Чакай. Направо го вада. Чакай, тук има още мотор. Шка от дългата кой има. Ма как го натиснали като прасе, виж колко разговор. Пръста на него. Тук мисля, че и те са работи, направо отвирка ще ми трябва да ги извадим и те са. А не, те са направени. Дай ми направо отвирка. Чуй, тук имаш и едно капаче. Съсви. Кой е направо го измуши? Това няма физико и там. Виж това гумена стилка. Да. И това жимбол. Няма. Има. Да, там да, ама и те са. Че после не може да го събра това нещо, да? Абсурд. Това са не идио. Ще го съберем до той, до колена. Няма да кажа, той не е наш. Който иска и да се го събира. Пък и той и ще ни го карам, но... Да. Казва, виж. Чисто моя гуми мотори. Да. Романия само трябва с гумите да се И той масла още не се смири, да? И бача, виж откъде го фърлял маслото. Виж. Ти маркучи имал там. Скъсана, бе? Да. Отсочил спорт. Да. Сега маркуч трябва да търсим. Кога ще го оправим този живот? Не знам. Днеска няма да стане, той ми. Днеска няма да стане. Не, ти е абсурд да стане. Той само го разглобяваме днеска. Добре, то съм да как да го изкарам, а мамичката му да е важна. Ето тук има болт. Чакай, той тук има 2 болта. Ето тук виждаш ли някъде къде? Да. Но махна ги. То са корозясал. Там ги изорел. Тук е корозяса. Добре, въздушния филтър също. Тук. Той тук, да. Ваня, тук нямаш ли? Не го Не, тя машинката ще остане там. Тук машинката само, а? Да, ма то държи. Няма, не, само машинката трябва да остане. Ко държи само там живото Трябва държи. да кавал, ето. Край. Те, добре. Тя ще излезе с
Жълт. Да, жълт ще го сваля. Ти да мърда. Даже не го сваля жълт. Не, ваджа. Тези са. Така, акумулатори. Ти са, гледай го, пускава, например, на зарядка. Отната от другата страна жълта са. Не. Хубаво да стоите. Автомат ли? Бас, имам майката. Той този, когато разем да го ставим да зареди малко, а? Ами ние те заредим си две чукота. Айде. Аляка пък направо го пръсна. Чакай, ето. Браво, Аляк, той са брай. Този болт къде? Уре, дай братвата. После кой къде слиза. Михалис. Що става? Той ли мотор не беше виждал, бе, да еба, той там, ама да еба. Ама той ли мотор не беше виждал, бе. Ти с датчика. Ама аз съм едно дето чупа ръците с тебе, бе, да еба. Идиота ти да еба. Той работи много. Рамата ли? Чакай, виж къде другия се държи. Стига, сериозен си? Да. Трябва да свалим задния номер. Кални къде? Стига, какво направите? Да. Там ни развива баджа. И тук. Не, тук има. Да. Тук на футболчо го няма. Да, нещо го няма. Липсва. Не, те няма стане. Тръгна. Тръгна. Тук иначе пари ни остава. Бакшиш. Голямо скубане тук. Батерия, викам пари. Да, трябва да изпълня. Букста. Няма махая за кози. То пък... Тя за кош... Не. Да, може да... Остия. Я и ти да го развъртим маха. Ти. Не, ти да развъртим да го махна. И без калника, виж какъв е... Зерле. Виж какъв е лош, да. Не, ти вадим само. Не знам какво че. Вътре. То с кош трябва да се изкара. И той ли бе? Там да може да стигне до свещи мещи. Като защо? То с Маркуч сега трябва да взема смина. Не, този да. Аз тук да взема го напръскам с видео, да взема да го умия ли. Ей, то с мазничи всички. Това с Маркуче, Да. Ай сега ще го изкараме, там взема да го умия. Те кожляско до крака ти, ние го дед събирам болча. Право го завъртай пак там. това държи на него. Кот намера. Той дед лезе. Само маха. За Бог. Той раздясал преди 28 000 дни. Задя мой слънце. Задния край мисля, че съм скъснал отвърши. Май трябва да минат ти отгоре. Отделя отдолу, този бе натиснал и го изказал. Да, една отвърка. Каква? Тъс? Право. Там ще го напръскам всичко видео, ще го измия, ще го лъсна. Това направиска водостройка направиска. Ще съхне. Ама с Маркуче само няма да падне това нещо. Золя. Не. Само натиснала. Да оставя се на кипни малко. Даже там ще го изкарам, аз стоя. Чакай. Там ще го изкарам, много Чакай, е че го старам. Маркача по разбират. Мазнин ще го Айде. изкарам. Вижда. А това кош. Ти? Лампичката дето. Яба, само лампичка нямаше вътре, бе. Ала само Лампа ли има вътре? лампичка, бе. Да усети. Усети. Той що да го извади тия? Не си да се скъса. Само лампичка нямаше, бе. Айде. От църквата да вземеш. Тук ти излязло.
То бушване Все. Значи ми желудка много откача. Тя вече откъде е по-добре. Чакай. Там или от друга страна? Да. Я оставя го ти. Ама дама искам да го измие и А, по-добре да го сваля. Да, кръста. от цялото. Остави го ти. Я го мисля, и ти да го сложи. Снимаш ли още? Как мислиш? Снимам, разбира се. Не знам, мотор. Такова разчекане не бях виждал. Ти беше зверско Ти скоро. беше разчекване. Гледай. Ти после му слагаме само седалката и... Овроуд. Той ще го кара. Бутайте го отзаде. Ще го кара. Те, тук е добре. Где мислиш та? Всичко чуем за сега. А? В интернет ще го качвам. Интернета. Идея да е за такова виж, портал се смеят. Две ти паднаха долу, тия скобички. Да,